Стоян ми вика: Наталка, ти знаеш ли, вика, че моята бенда я няма? Стига, бе. А той на крака си, ето тук, имаше една голяма бенка, тя издадена и с една коричка, твърда такава. Определено беше меланома, нали? Тази, която предизвиква рак. Тази сутрин вика: виж, вика, какво става. Той се прибрал с нощи късно и аз не можах да я видя. С нощи му падна последната коричка. Белега си я дам. Нали, цвета на това място още не се е изравнил на цялост кожата. Белега си личи, но венката я няма. Абсолютно. Не, че не се е усетил. Той го приема за дадено. Той ги приема нещата. В смисъл, че то не е изведнъж. В смисъл, той като това нещо, той взима BCV гликоз, той ги взима от декември месец. Общо взето това са доста време, значи това е 4 месеца, но той беше много зле. И той лека полека. Аз го питам, всеки ден, той ден за ден не може да отчете някаква разлика. Докато в един момент, той съвсем така, забравя ти кажа, че те раните почнаха да заздравяват. Вика: добре, това нищо ли не е зле? Те да знам, аз мисля, че е нормално. И след това, той гледам, че стъпва по-уверено, защото той просто не можеше да върви от тия рани на крака. Стъпва по-уверено. Вика: как е крака? Аз забравя да ти кажа, като тия раните зараснаха. Сега докато Таня говореше, това нещо усече минава от тук през гърдото. Има въздействие и върху това, значи, когато... Както ментоловите, както почнете тече носа. Дига ви цяла бала, сега не знам какво има точно там, но наистина през... Не казвам въздуховодите. Точно така, не действа през стомаха, не действа директно върху. Така че факта си е факт, резултати са резултати. Значи вече тези неща, всъщност най-интересното беше така за ефекта на Chewable. Точно за 2-3 часа, тъй като това всъщност те са точно дъвчащи, те са случаи, нали? И тъй като това нещо, като го случиш, минава всичко през дихателните органи. Значи децата... Иска да каже, че летанието действа директно. Директно? Да, защото от тук надолу всичко слиза сам. Ще се немеше възпаление на гърлото точно за 2-3 часа. Това с по 2 таблетки през час. Абсолютно никакъв проблем. Точно за 2-3 часа отминава възпалението и се успокоява гърлото. Един колега има тук на носа си, има такова и го питах един ден в на улицата. Изкараме, казах, че е рак на кожата. Аз не гама да рак на кожата. Му казах: виж стои, мисли. От кога ползвате трансфер фактор? Трансфер фактор, аз ползвам козметика за трансфер фактор. Доволна ли сте? Разбира се. Здравословен план, какво здравословен план преживях и как беше лечебната криза. Не сериозно е питам? Не, съвсем сериозно. От кога ползвате трансфер фактор? 4 месец. В февруари месец аз получих един инсулт, който благодарение на трансфер фактора за 4 дни успях и се вдигнах на крака. Сега не е момента да разказвам на друга, на широко, на всички, но всеки, който трябва да знае, мога да го кажа само едно. Продуктът е уникален, той е дар от природата. Действа абсолютно безотказно и е безвреден. Как се казвате? Мара Пенева. Разбрах, че ползвате трансфер фактора и вие. Точно така. Подобрени, забелязахте ли някакви промени във вашето състояние? Много е рано да кажа за истинското подобрение. Но все пак сте забелязали нещо? Да, има доста неща, има и реакция, която се получава. Например, нещо да споделите? Различно, на всеки различно е. При мен доста дълго продължи, защото съм доста голяма на възраст. Удобно ли да кажете за какво става въпрос? Същитовидната жлеза не съм добре. Да, има неща, които не смея да добре. ги кажа. Разбрах, че ръката ви вече сте започнали да вдигате нещо. Ръката, да. Точно там се оказа, че е станала реакцията в ставите, костите. Подобряват се нещата? Да, естествено. А вие сте се опитвали да ги лекувате дълги години безуспешно? Да, и с други неща, но... Ефектът от трансфер фактор определено е голям. Точно. Вие също сте запознат най-вероятно. Казвам се Тодор Георгиев от Бургас. Мои колеги, приятели, съмишленици ме предложиха този продукт като начало, като идея.
Идеята беше... Не, говорим за ползите за трансфер. За ползите от ноември месец. Значи ноември, декември, януари, февруари, март до сега до април и май 2010 година. Основно ползвам BCV, трансфер фактор Класик и трансфер фактор Плюс. А какво забелязахте? Каква промяна във вас забелязахте? Нервната ми система абсолютно се подобри. Високото кръвно абсолютно се стабилизира. Чувствам се по-спокоен, по-енергичен. Гледам много по-различно и много по-позитивно на обикалящия ми свят. Разбрах, че инсулт нещо сте получили. Инсулт получих преди 10 години и понеже се следя постоянно диагнозата и следя състоянието, когато отново се получи на 19 февруари, аз бях подготвен, аз знаех всички диагнози и 19, 20, на 21 започнах да взимам трансфер фактора. От 21 на обяд, от 24 аз бях дигнат, като взимах 9 капсули на ден. През час по една. Това 2009 ли става? 2010 на 19 февруари получих инсулта, а на 21 февруари започнах да го гълтам продукта. 21, 22, 23, 24 февруари. На 24 февруари аз бях абсолютно здрав. Виждаме, че косата започна да потъмнява. Това корените много коса ли? Това е най-интересното. Всички приятели и колеги забелязват, които ме познават от години, че косата ми започна да потъмнява. Това е, може би, някакво странично явление, което го доказва, че има общо въздействие на колко години сте? Сега съм на 64. Казвате? Веселина Димова. Разбрах, че вие ползвате трансфер фактор също. Да, ползвам трансфер фактор вече 5-6 месеца, но аз го вземам повече с профилактична цел. Нямам някакви сериозни оплаквания. Въпреки всичко мога да се похваля с резултати. В смисъл, че последно преживях една много голяма емоционална депресия. Но се чувствате по-добре. Абсолютно. Ще продължите ли да съвсем го вземете? различен човек. Но другото, което искам да кажа, мои близки, които го ползват, наистина имат невероятни резултати. Ще продължите ли да го вземете? Разбира се. И ще го препоръчате евентуално? Абсолютно. Отличен опит. И на децата си го давам, така че Да, благодаря ви. това е най-доброто. Благодаря.